гости! Радваме се да ви посрещнем! Добре дошли на нашия коледен благотворителен концерт! Колко е хубаво, че отново сме заедно! Как неусетно върви времето! Казваме го често, но то наистина лети, направо в очи, като зимен вятър. Днес ние се вглеждаме във вашите очи, а те казват много неща. Казват, че очаквате един незабравим концерт. Очаквате да се потопите в магията на изпълненията на неповторимите ни деца. Да почувствате вълшебството на театъра и музиката. Да чуете едни златни български песни, които ни завладяват, когато ги слушаме. Карат ни да пеем, да се смеем, да обичаме, да прощаваме. Въобще да живеем с българските обичаи и традиции и с българската песен. Надяваме се, че ще успеем да ви накараме поне за час-два да забравите проблемите и грижите си, да се разтоварите и да излезнете с усмивки от тук и с повече надежда за една по-щастлива и по-хубава нова година. Да се гиздави момите, все невенти момците.